И така, полетели на крилете на нашия роден български фолклор, неусетно обиколихме почти цяла България, тръгнахме от Родопите, минахме към северозапада, от Добруджа до Тракия. Сега е време да сложим финала на нашия концерт с най-огнената етнографска област на България – Шатлука. Там ще ни отведат момичетата от ансамбъла на моряците и моряците с ръководители Силвия Матева, Мария Малешкова, Илияна Атанасова и Александър Жечев. Нека ги посрещнем с аплодисменти.
на Варна, Клуб за народни танци Моряците и неговите неуморни сърцати ръководители Мария Малешкова, Илияна Атанасова, Екатерина Петкова, Александър Жечев, Красин Ягов, Иван Бобчев, Георги Златинов, Слави Славо! Силни аплодисменти за голямото моряшко танцово семейство! Вдъхновителя, главен художествен ръководител на Моряците и моята много близка приятелка Силвия Матева. Невероятни танцори, искам първо да ви благодаря, че сте тук. Искам да ви благодаря, че напълнихме спортна зала с любов. Надявам се, че поне малко сте усетили от емоцията, не само тук на сцената, ами това, което се случва зад кулисите и това, което се случва по принцип в нашите танцови зали. Скъпи хора, позволете ми да благодаря на тези невероятни танцори. От най-малките, които за съжаление сега не изляха на сцената, защото ще да стане страшно, до най-големите. Благодаря ви, мили хора, че правите това, което правите, че сме заедно във всички тези каузи. Благодаря на община Варна и на кмета Иван Портник за това, че ни помогнаха и бяха заедно с нас в тази инициатива. Благодарим на нашите невероятни спонсори, на хората, които са с нас, откакто бяхме едно малко клубче. Благодаря и на госпожа Цветкова, моята хореографка, обичам ви, госпожа. Благодаря на нашите спонсори, които ни подкрепяха от първата ни инициатива до сега. Благодарим ви, скъпи хора. И ако ми позволите, искам да ви пожелая нещо лично на вас. Живеем в трудни времена, но, скъпи хора, нека се оплакваме по-малко и повече да отворим очите си за всички неща, за които трябва да сме благодарни. Че сме тук, че сме здрави, че можем да се наслаждаваме на живота, да даряваме добро и да правим добро. Пожелавам ви от сърце наистина да усетите най-голямото щастие, което е да даваш и да правиш другите щастливи. Бъдете благословени, желая ви прекрасни и светли празници. Не забравяйте
Благодарим ви. Не забравяйте, че на изходите има 2 урни, които можем да напълним догоре. Надявам се, че вече сме събрали от СМС поне 2000 лева, но нека да напълним урните. Тук в залата в момента има около 2300 човека. Всеки ако оставя по 1 левче, стават 2300 и събрахме с другите пари за още едно бебе. Нека бъдем добри хора, нека даряваме добро. А сега позволете ни да се преклоним пред вас. Благодарим ви, че бяхте тук.